Пусни народа ми. Най-вкусната пица досега? Това е лесно. Миналото лято на павилиона в скейт парка пеперони са на нас. Изядох я цялата съвсем сам. Най-добрият футболен матч. Втората среща този сезон. Оставаха 4 секунди, отправих удар с глава и гол! Най-добрият трик с карти. Трябват ми 14 тестета карти, 12 кг пера и едно щраусово яйце. Нямаме нито едно от тези неща. Вторият по сложност трик с карти. Нямаме нито банани, нито лунни камъни. Забравете. Най-великото пътуване с книга на книгите, в което е имало великан. Девети Голиат. Най-великото пътуване с книга на книгите, в което е имало пламтящи мечове. Само да имах едно щраусово яйце. Битката в рая между Михаил и Луцифер. Най-великото пътуване с книга на книгите. В което е имало какво? Нищо. Просто най-великото приключение, което сме имали. Което... Еха, помисли, Джой. От всички пътувания с книга на книгите, кое според теб е било най-вълнуващото? Най-вълнуващото приключение с книга на книгите? Може би и предстои. Книга на книгите! Ще ви покажа неща, за които дори да попитате за миналите времена, които бяха преди вас. От деня, когато Бог създаде човека на земята, от единия край на небето до другия, няма да намерите нещо толкова велико, което някой да е виждал или чувал досега. Геосензорите ми показват, че сме в земята на мидийците, а годината... Я виж какво имаме тук. Пътешественици, пътя ли загубихте? Не сме се загубили. Аз съм програмиран, да. Искам да кажа, че всъщност... знаете ли, че сеното ви е чудесно? И тук има... И тук, и... знаете ли какво? Ние не сме от тук. Казвам се Крис. Това са Джой и Гизмо. Аз съм Моисей. Извинете ме, отивам да върна онези бегалци обратно в стадото. Ще ти помогнем. Благодаря ви за помощта, деца. Много красива страна. Отдавна ли живееш тук? От много години живея в Мидия. А къде си живял преди това? Живях в Египет. Там бях отгледан като син на фараона. Чакай, фараона, онзи е владетелят на Египет? Да. Но това беше по времето на предишния фараон. Макар че бях отгледан като египтянин, съм се родил евреин. Веднъж се натъкнах на египтянин надзирател, който биеше роб. Опитах се да спра ръката му, но той ме нападна. И аз го повалих. Преместете тези блокове! Това беше сякаш друг живот. Тук в Мидия открих убежище и от години живея щастливо. Отглеждам децата си и се грижа за своите стада. И всички роби бяха освободени? Уви, не. Моят народ все още се измъчва в робство. Сега се подчинява на новия фараон, който е още по-жесток. Моисей. А? Виж!
Моисей, Тук съм. не се приближавай толкова. Свали сандалите си, защото земята, на която стоиш, е свята. Аз съм Богът на бащите ти, Богът на Авраам, Исаак и Яков. Аз съм този, който съм. Моисей, с растение ли си говори? Шт! Виж, храстът гори, но не изгаря. Видях страданието на народа ми в Египет. Чух молбите им към мен за милост заради униженията, които понасят. Мъчно ми е за тях. Сега иди, защото те изпращам при фараона. Ти ще изведеш народа ми от Египет. Но кой съм аз, че да отида при владетеля и да изведа народа ти от Египет? Фараонът е жесток и безбожен човек. Защо би ме послушал? Аз ще бъда с теб. Ще познаеш, че аз съм те изпратил, когато изведеш хората ми от Египет и се изкачиш на планината, за да ми отдадеш почит. Но какво ще стане, ако не ми повярват или ако не се вслушат в думите ми? Представи си, че кажат: Господ не ти се е явил. Какво държиш в ръката си? Овчарска тояга. Хвърли я на земята. Видяхте ли това? Трябва да помоля Моисей да ме научи. Протегни ръка и я хвани за опашката. О, Господи, не съм много по говоренето. Никога не съм бил, макар че ти ми проговори. Заеква ми се, запъвам, като говоря. Кой е създал човешката уста? Кой решава дали човек да говори или да е ням, да чува или да е глух, да вижда или не? Не съм ли аз Господ? Сега върви. Когато говориш, ще бъда с теб и ще те науча какво да изречеш. Моисей! Моисей! Аароне, братко! Радвам се, че те виждам. Случи се нещо изумително. Господ ми говори. Каза ми да изляза и да те посрещна. Бог ми каза да отида в Египет и да освободя народа ни. Страхувам се, че няма да успея да извърша това, което Господ иска от мен. О, най-велики и славни фараон! Двама овчари искат аудиенция. Твърдят, че представляват робите евреи. Да ги отпратя ли? Да, разбира се. Не, това ме забавлява. Нека влязат. Фараонът ви очаква. Моля, не внасяйте кал в тронната зала. Велики и могъщи фараон. По-силно, Гнидо! О, велики фараон, така казва Господ, Богът на Израил, пусни народа ми, за да ми принесе жертва в пустинята. Какъв е този Господ и защо трябва да му се подчинявам? Нито познавам този Господ Бог, нито ще пусна народа на Израил. Това прозвуча като не. Махнете ги от очите ми! Ще ли да принасят жертва? Овчари!
Фараонът каза да предадете съобщение на еврейските си приятели. Поради вашата наглост, робите ще работят двойно повече. Приятен ден! Господи, защо допусна тази несправедливост за народа си? Защо ме изпрати? Сега ще видиш какво ще сторя на фараона. Заради голямата ми мощ, той ще освободи народа ми, дори ще прогони хората ми от земите си. Отново ние се обръщаме към теб, о велики фараон. В името на нашия Господ, освободи народа на Израил от робството, в което се намира. И отново ще кажа не. И можете да предадете на така наречения Бог, който ми отправя толкова дръзки заповеди, че няма власт над царството ми. Тогава, виж... Може би трябва да пробвам фокус карти. Супер! Добре. Магиосници! Леле! Придворните ми магиосници могат същото, което може и вашия Бог. Еха, не бях виждал змия да поглъща друга змия. Вън! И кажете на народа си, че никога няма да го освободя! Фараоне! Господ, Богът на Израил, ме изпрати да ти кажа: пусни народа ми, за да ми принесе жертва в пустинята. Предупреждавам те, Мойсей, не изпитвай търпението ми, или ти и твоята пасмина ще платите скъпо за това. Тогава, нека водите се обърнат на кръв. До вечера ще се изкъпя в двореца. Какво още трябва да се случи? Така казва Господ: пусни народа ми, за да ми послужи. Никога! Тогава Египет ще пострада от още бедствия. Жаби, въшки, мухи, мор по добитъка, язви, град, скакалци, Не! Всемогъщира! Боже на вечното слънце! Защити ни от мъките на Бога на този овчар! Супер! Ще ви дира! Така е по-добре. Здрасти! Да, или пък не.
изпратя още едно бедствие на Египет. Господ ще мине през Египет и всяко първородно в пределите му ще умре. Но вратите на всеки еврейски дом ще се помажат с кръв от агне като знак. И Господ ще види кръвта и ще подмине тези домове. Дори първородното дете на фараона ще погине. Не! Махайте се! Оставете народа ми на мира и вземете със себе си останалите израелтяни! Колко много хора! Сигурно робите израелтяни са били много. Вече не сме роби, благодарение на Бога и на Моисей. Той ще ни поведе към нов живот. О, велики, защо пусна израелтяните? Робите не могат да нареждат на фараона. Трябва да си платят за това, което ни сториха. Военачалник, събери войската. Пригответе всички колесници в Египет. Ще разбием тези мръсни израелтяни. Този път никой няма да се спаси. Как ще стигнем до планината на Господ, като Червено море е пред нас? Моисей знае на къде ни води. Знае как ще стигнем до там. Моисей, фараонът е победител с цялата си войска. Имайте вяра. Бог има план за нас. Ти едва ли знаеш какъв е този план, нали, Моисей? Не още. Но знам, че Бог е винаги с нас и Той ще ни покаже верния път. Вижте! Какво става? Не спирайте! Те са в капан при Червено море. Моисей, защо викаш към мен? Кажи на чадата на Израил да продължат напред, а ти вдигни жезъла си, протегни ръка над водите и раздели морето на две. Ти ли виждаш това, което виждам аз? Беше много по-добро от моя фокус с картите. Какво чакате още? След тях!
нито един израелтянин да избяга. Това ли са всички израелтяни? Искрено се надявам, защото идва армията на фараона. Кой би помислил, че Бог ще избере един обикновен овчар да спаси неговия народ? Крис, започва се. Връщаме се обратно. Това беше... Невероятно! Най-великото приключение с книга на книгите. Съгласни? Съгласни! И все пак... И приключението с великана си го биваше. И другото, с огнените мечове. Да, това значи, че ни очакват още много невероятни приключения. Нямам търпение. Аз ли го казах? Да помолим книга на книгите да ни заведе някъде. Книга на книгите, къде си? Къде е наистина? Появява се само... Когато поиска.